Здравейте хора, аз съм Никола и днес ще ходим в зоологическата градина. Айде натам. Ето, това е Бождара, това е Мартин и чакаме 8:03, за да стигнем на зоологическата градина. Аз сме при тях. Има 8 вълка. И сега отиваме към другото животно. Ето, намерихме мангуста там. Извича. Ето, я фокусира. Там горе, ето. Имаше на гумите, ето там. На гумите имаше. Се скри. Скри се, няма. Намерихме сурикати. Много сладки. И сега, кажи ме мене. Сега влизаме при змиите, тигрите. Абе ще видите. Останете до края на видео. Ето, суриката! Той копае. Бау-бау. Или както казват, мяу-мяу. Много сладко. Искам да го пипна. А ще такова ръката? Не бе. Не дай виж, моля не храните и гръзнете животните. Ще копае. Иска да се реагира. Нещо търси сигурно. Да. Айде ти ме навътре. Айде ти ме навътре. Хора, намерихме змията, бори я страх, както винаги. Обикновена була. Какво е яко? Много е голямо. Уникално добра змия. Хора, намерихме зелен базилукус. Що? Много сладък. Тук? Зелена. Тук има змия зелена. Зелена. Питон. Ловите. Питон. Няма питон, хора. Не би трябва да има. Няма го, спокойно. Не бе, има го. Някъде трябва да го има. Ето го, спи там. И там. А, да. Чакай ми го. Ето там не знам да ще го видите. Мърсне? Но да. Да! Що съм тук по-близко от тази змия? Гледай я. Хора, вижте. Вижте. Колко е дебело. Кубийска була, майко. Какво? Това е голямо. Нищо няма. Гекон. Намерихме Африкански охлюви. Мале, виж как са такова. виж колко са големи. Мравки ядат зелени моркови. Живот до 10 години и достига до дължина 15 см. И сега намерихме Хамелеон. смърда очите в всякото. И сега отиваме на там. Вижте колко много може да загледаме. Тук е. Какво трябва да има тук? Ще се върнем след малко, като намерим нещо яко. Лескарски гекон. Той залепен не го видяхме. То вижте как изглежда тук. Той се залепил тук, горе. Много странно. Намерихме тигров питон, албинос. Това е жълто, бе. Това е много голямо. Мале. А пък тук още не. Тук Огромна питон пак. мрежа с питон. Мрежа с питон. Мале, много е яко. Славчо. Тигър ли беше? Да, тигър. Тигър. Абе, не знам какво е. Тигър, бе. Нещо си. Да. Тя ще мята. Без пожелание. Желая си. Оцелена. Оцелиха. Живее спокойно. Натам. Взехме си сладолет, малко почивка да седнем. Моите с мента. Да. Твоето с какво беше? Шоколад и лешник? Да. Моят течен шоколад. И сядаме на тази пейката. Айде до след малко. Мирно прени много чудновати животни. Викат му се зебра или пешеходна пътека. Ето ги, сега ще имам повече към тях да ги видите. И да. Сега отиваме. Хора, ето ги по-отблизко. Пешеходните пътеки. И да. Сега отиваме при... Не знам. Пътя да стигнем при маймуните, но не знаем къде се намираме. И търсим карта и до после. Аз влизам. Мартине. Това е събранието. Мартине! Не мога да вътре. Там е събранието с блока. Както виждате, онова не му Сбиха се. Те са долу, не се вижда. Дай да видя дали ще мога. Мартине, да ми изпуща